Аз не съм фотогенична. Напротив. Напротив. Лело, къде е? Аз влизам на снимки. Чашо някой иска ли гъби? Гъби! Гъби иска ли някой? Аз искам. А това са дръжките. Ило. Това са дръжките. Не, тук има 3 гъби. Да, е. Ще се парите, Ани! Ани! Там където трябва бе си. Там ще ви домайте какво Там са дечицата. По-байгани оставят. Скараджиите, кажете едно здравей. Здравейте на всички, на цялата компания, най-вече на брат шефа. Брат шефа. Той е боса, не шефа. Боса. Боса на Берлин. На всички братя. Бокалия. Бокалия. Нема такова нещо, бе. Ела, мамо. Там има сол. Ето я Роси. Хубавата Роси. Цеци. Така, Оля. Другата компания, където ручат. Абе, къде ручат? Те пият? Пият. А тук сме другата компания, къде не пиеме. Браво, народ. Пиячи, не пиячи. Пият и ядат. Тук само, че не се познава. Едно хубаво, приятно време. Дай да видят какво се прави тук. Ето го пата шефа. Ето е шефката. Раси! На кое? На скарата? Бебе, Раши, оп. Опа, Патавенци, поздрави България! Здравей, България! Как да кажа? Да, здравейте всички братя от пазара Кирков. Ето вижте как се живее тук в Берлин. Заповядайте всички, ако имате възможност. На гости, да. Бате Венци Барвалеята. Какъв барвалея става? Ти си момиче! Леле, дали няма да им се преяде на тези хора, като видят, бе? Коя тая съба? Некоя. Аз се избърсах. Да, избърса. С мокра кърпичка. Сложи барем една хартия отгоре. На хората от земята ядат. Абе, кажи... Кажи, трябва. Роси! Кой ще на пилетата? Пилето? Да, може. Тя са стали. Пиле, полската. Пиле ли това? На мен е едно пиле. Олдо? Абе, сложи хартия барем на тата. Абе, защо, бе? Нищо и няма. Една хартия така няма. Имаме молки, има цялата. Ило, доведи се трети, Ило! Ило!